ще изследваме грудта за трети път. Другите две части ще ги кача, когато свършим всичките части. Дали? Да. Я. Аз съм уморил. Ето кой да се е уморил. Хора, вижте, аз се удрах. Той се удра. Докато изследвахме преди да пусна, той ми каза, че се удрал. Ала ще мине. Но нас без рана не може. Да. Само че аз не съм бил с рана по нея вече много дълго време. Ето е. Да, чак сега. Сега през тези тръни много ще трябва да внимаваме. Тръни! О! Сега, ти имаш ли качулка? Да. Слага я. На якито имам гаджуга. Ами на стичър нямаш? Не. Аби имаш ли да бе? Абе, мързи му да я сложа. Чакай се. Клякай просто, клякай. Трябва да ползвиш. О! Хора, и сега ще спра само набързо. Хора, седо сме в Jurassic World. Давай. Куче. Къде бъл? Видяхме ме куче. Сега ще дойдеш и ни изядете. Да, последно. Абе, знаех си. Ти се събай тъпиш. Да. Ах. Хора, так му се удрах и затова спрях. Ах, че ме боли. Май. И сега просто И си скъсах якито малко. ето толкова. Да. Нищо ще ми го ушият. Нищо, че струваше 80 лева. И моето яките е към 120, може и 200 някакъв. Кой крещи? Никой чуваш ли? Някой крещи? Сега да ни тръгвам не там. Чакай, бе, Как на тази страна, дете следва? че се хванах за... Да, не е вода. Хванах се за живота си. Дали, влизай надолу, защото там е площадка. И там не. Няма да ходим на площадка. Не! Нико! Добре си. Да, още 2 минутки, Нико. Ще трябва да пускам По-малко от 2. 1 минута. Ще трябва да пускам нов видеоклип. Да, 1 минута. О, то на това. Нико, става ли другата част на твоя телефон? Става ли другата част на твоя? Да. Guten Morgen, хора!